В уютната атмосфера на библиотеката в най-старото Великотърновско читалище Надежда се проведе заключителна проява по лятната програма «Помощник на библиотекарката». Вдъхновителна идеята е Бисер. Когато търсите произведенията на някой автор, какво трябва да направите? Да? Да потърсиме фамилията на човека, който, на писателя, който е написал книгата. Да, и след това да отидете в каталога и по фамилия да видите какви произведения има от този автор. А когато търсите подадена тема, например, за някоя птица, къде трябва да отидете, в кой отдел трябва да отидете? Вдъхновителна идеята е Бисера Дживодерова. Тя започна с въпроси към децата, участници в лятната кампания. Някои от вас идваха много повече и свършиха много повече работа. Затова ние сме ми измислили два вида грамота. Едната грамота е звание млад библиотекар и книжка. А другата е участие в кампанията помощник на библиотекарката през лятото. Ще почна с Антон Емилов Христов. Той е със звание млад библиотекар. Той ми свърши много работа, много писа, много ни помага, подрежда. Заповядай, Тони. Ценни книги и специални грамоти получиха младите библиотекари. Аз съм Александра Георгиева, живея в квартал Чулаковци и уча в училище с Владимир Комаров. Защо реши да участваш в тази програма помощник на библиотекаря? Стана ми интересно какво точно се прави в самата програма и какво мога да науча там. Общо се помагам на библиотекарите и понякога и ние ги учим на някои неща. Как си ти? С какво помагате и вие на какво ги научите? Помагаме с обслужването на читатели и други неща и, както казаха, им помагаме с някои електронни устройства. Кои книги успя да прочетеш докато си тук? Успях да прочета Пущителя на Мълния и на Рекреарден и няколко от поредицата Дневникът на един дрънджо. Казвам се Габриела Славева и участвам в програмата, защото ми харесва, запознах се с нови хора, направих нови приятелства, харесва ми да чета тук, заобичах книгите много и да. Бихте ли станали библиотекарка? Ами, да, не е лоша професия, но съм се насочила към нещо друго. Адвокат. Добре, на един адвокат също му трябва много да чете. Какво научихте, какво разбрахте за себе си тук в този храм на книгите? Научих това, че четенето е много важно и, както казах напреди, заобичах страшно много книгите, защото преди не бях такъв фен, а в момента, ако не чета, просто нямам с какво да разпусна. Аз съм Георги. Марков. Кой клас? Ставам първи. Вече можеш ли да четеш? Не. Идваш ли тук да помагаш за оформянето на книгите, за даването им на читателите? Ами... Да. Ами, аз съм Мартина и съм на 14 години. Езикова гимназия. Идвам, защото е забавно и помагаме и да. А водите и братчето си? Да, и той идва с мене да помага с каквото може и му е забавно и да. Казахте, че сте научили някои неща за оформянето на книгата, така че да бъде давана на читатели. Кои са те? Ами, да бъде... подлепяна, да се залепя там датници, да изглежда сигнатурни етикети и да. Това е за да може да се вкара и да се дава на читатели. Аз съм Михаела и съм на 14 години и съм 8 клас в строителна гимназия, в строителния да. Ами с една приятелка решихме да се запишем като помощен библиотекар и така всяка година, лятото е не само, си идваме тук. Какво се случва тук? Забавно ли е? Полезно ли е? Ами да, полезно е, защото научаваш нови неща и е забавно, защото си с приятели. Времето минава повече? Да. За книгите, тя почете? Ами, главно задължителните от тази година.
И някоя друга по-различна. Вече трета година тази кампания събира ученици, които през лятото се обучават на основни умения в библиотеката. Четат там не само задължителния училищен списък, но се запалват и по четенето, класифицирането на книгите, на техните автори и темите и се обогатяват с нови приятелства. Тази година, освен театър на маса, освен литературните и езиковите задачи, децата, които са седми клас завършили и са трета година при нас, започнаха да пишат книга-игра. В нея се разказва за едно момче, което се казва Иван Петров. Той е завършил седми клас, кандидатствал е в езикова гимназия, е влязъл и му предстои едно лято с много приключения. И от тук има три положения. Първото е Иван Петров отива на село при баба си, а там има един много съмнителен съсед. Второто е Иван Петров отива да си вземе книгите от задължителния списък в библиотеката и там разбира, че има кампания помощник на библиотекарката през лятото. Записва се, остава и научава много неща и за библиотеката, за книгите и за библиотекарската професия. А третото е най-интересното за тези, които пишеха, е, че Иван Петров се влюбва за първи път. И децата успяха да напишат повече от половината, но се надявам, че другото лято ще се го довършат и ще стане книгата игра. И дай Боже да намерим пари, дай Боже да я издадем. А защо игра? Книга, но защо игра? Защото герой е един, но той попада в три различни ситуации. И когато някой чете книгата игра, може да се избере коя ситуация да прочете. Учениците, помощници в библиотеката, вече са дали началото и на първата книга игра, която разказва историята на седмокласника от Велико Търново Иван Петров.